Ето решенията на задачите от националното външно оценяване от 2020 година, което се проведе вчера. Идеята на това видео е да имате разбиране кое е защо се случва, а не просто да получите правилните отговори. Първата задача е стойността на израза 200 минус 20 по скоба минус 2 и 1 втора, затваряме скобата, е. Значи, просто трябва да си изчислиме, не да научкваме, а да изчислиме 200 минус 20 по минус 2 и 1 втора равно. 200 си преписваме. Така, този минус го взимам и го слагам отпред и с другия минус има умножение на 2 минуса и се получава плюс. Тоест, плюс 20 по 2 и 1 втора. Това 2 и 1 втора го преобразувам в обикновена дроб, в правилна, т.е. неправилна обикновена дроб. Е равно на 20 плюс 200 плюс 20 по 2 по 2 е 4 плюс 1 5. Отгоре пишеме 5, отдолу 2. 5 втори. Съкръщаваме, тук става 10, тук става 1 и е равно на 200 плюс 10 по 5. Е равно на 200 плюс 10 по 5 е 50 и е равно на 250. Имаме ли такъв отговор? Имаме, значи, ето това е верният отговор. 250. Следваща задача. Числото 5,8 Втора задача, числото 5,8, 5,08 или това е 5,8 стотни, може да го кажем, или може да го кажем 5,08, е равно на 5,4 пети, 5,225, 5,125 и 508 върху 1000. Така, почваме да отпадат нещата, които не са възможни. Отговор Г не е възможен. Сега ще видим защо. Защото 508, не 5008, а 508, като разделя на 1000, това означава, че трябва да заделя 8 цифри след запетайката и тогава да сложа запетайката, значи една цифра, втора, трета, четвърта. Тук трябва да има една нула, тук трябва да има 0,0. Значи 508 делено на 1000 е 0,508, не е равно на това, значи Г отговор не е верен. 8, 0,8, значи другите останалите са 5 цяло и нещо си. Как да го видиме? Ами 0,8, т.е. 0,08 е равно на 8 върху 100. Имаме ли 8 върху 100? Нямаме. Значи ще го съкратим да видим какво ще се случи. 2 се делят на 4. 8 на 4 е 2. 100 на 4 е 25. Имаме ли 2,25? Имаме. Значи, ето, отговор Б. Отговор Б, 5,225. Това е отговор Б. Отговор Г не е верен. Тук е отговор Б. Задача 3. Изразът е тъждествено равен на израза еди кой си. Ами, такива задачи за тъждествено равно
се решават като взимаме единия израз, преобразуваме го, докато стигнем до другия израз. Може да се наложи по някое време и други израз, някои от другите изрази, да ги преобразуваме до първи израз. Ще видим как ще се случи. Трета задача. Взимаме си 3 минус хикс на квадрат, минус хикс по хикс минус 3 плюс 9 е равно. 3 минус хикс на квадрат, как да го направим сега? Ами ще разкрием скобите. Тоест, това тук е формула за съкратено умножение. 3 на квадрат минус 2 пъти по, то е първото на квадрат, минус 2 пъти по първото по второто, плюс второто на квадрат. Минус, тук сега имаме хикс на квадрат, минус 3 хикс плюс 9. И това е равно, и сега трябва да си ги доизчислим. Тук имаме 9. Тук имаме 2 по 3, 6. Минус 6 хикс. Плюс хикс квадрат и хикс квадрат се унищожават. Значи е минус 3 хикс плюс 9. Така, сбъркал съм някъде. Ето тук. Имаме минус пред скоби. Когато имаме минус пред скоби и вътре в скобите имаме минус, трябва да стане плюс. Това къде е? Това е ето тук. Това трябва да е плюс. Сбъркал ли съм хикса? Хикса си е положителен. Като го умножим с минус, става отрицателен. Значи минус хикс квадрат е правилно, но минус 3 хикс не е правилно. То е плюс 3 хикс. Е равно. Минус 6 плюс 3 е минус 3 хикс и плюс 18. Това е отговор. Отговор Г. Изразът, този израз е тъждествено равен на някой от тези изрази. Преписваме си изразът. Преписваме си този израз и почваме да мислиме как да го направим да изглежда като някой от другите. Ами, аз това, което виждам, е, че това много прилича на това. Ама за да съм по-сигурен какво правя, ще си го напиша последния начин. То е същото нещо, но написано по малко по-различен начин. На квадрат плюс, и тук пише минус А минус 2 пъти Б. И така, имаме, все едно събираме, ще го напиша по още един начин, за да е още по-ясно. Значи все едно имаме минус А минус 2 пъти Б по минус А минус 2 пъти Б плюс минус А минус 2 пъти Б. И минус А минус 2 пъти Б. И имаме общ множител. Кой е общия множител? Избираме си едно от двете, все едно това си избираме и това. Общ множител. Тук, направо го пиша, минус А минус 2 пъти Б, умножено по, по какво? Ами, едното е това, това остава от тия двете, когато вземем общия множител. Значи, пише си минус А минус 2 пъти Б, а от тук какво остава?
Ами от тук имаме една скрита единичка, която остава и трябва да напишем плюс 1 е равно. Тоест да видим има ли такъв резултат. Значи резултатът е минус А минус 2 пъти Б, значи едно от тези двете гледаме след това. И после имаме минус А минус 2Б плюс 1. Нямаме такова. Какво правиме, като нямаме такова? Тук сега е въпрос на минус пред скобите. Как да изиграеме работата с минуса, за да можем да стигнем до някакъв от тези. Ако сложи едно минус пред скоби на първото, то ще заприлича на някакъв от тези двете. Ще заприлича или на това, или на това. Слагам един минус пред скобите на първото, за да го направим на някакъв от тези двете, да видим какво ще се случи. Другото си го продължавам. А сега този минус пред скобите, който съм получил, аз ще го приложа към изразът, който е отзад. И да видим какво ще стане. Не го мисля на ум, защото мога да го сбъркам. Тук виждате, че резултатите, които са дадени, всичките се различават по знаците само. И много е трудно на ум човек да си ги измисли тия неща, по-добре да си ги напише. Този минус го прилагам за втория израз и се получава А плюс 2 пъти Б и минуса пред скоби, т.е. минуса вече влиза вътре, А-то става положително, 2 пъти Б-то става положително и единицата става отрицателна. Имаме ли такъв отговор? Имаме. Това е отговор А. Пета задача. Сега бащата на Тодор е три пъти по-възрастен от сина си. Ако синът сега е на хикс години, то кой от изразите показва на колко години е бил бащата преди 5 години? Така, пишеме. Баща е равно на 3 пъти по-възрастен от сина. Значи 3 по син. Ако синът сега е на хикс години, така от изразите показва на колко години е бил бащата преди 5 години. Значи, пишеме си син равно на хикс. Така, тук някъде трябва да напишем, че това е сега, а това е преди 5 години. Преди 5 години имаме баща минус 5 е равно на 3 по син минус 5. И какво питат задачата? Кой от изразите показва на колко години е бил бащата преди 5 години? Значи, ето това е бащата преди 5 години. Бащата преди 5 години е 3 по син минус 5. Значи, баща преди 5 години е равно на 3х минус 5. Това е отговор В.
Шеста задача. На всяко едно от 7 еднакви картончета е записана по една от 7-те букви на думата учебник. Картончетата са поставени в урна. По случайен начин е изтеглено едно от тях. А така, това е с вероятности, които не сме учили. Каква е вероятността върху него да е записана буква, означаваща гласен звук? Така, имаме 7 картончета. Учебник. Картончета са поставени в урна. По случайен начин е изтеглено едно от тях. Каква е вероятността върху него да е записана буква, означаваща гласен звук? Значи трябва да отбележим кои са гласните. Гласна. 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 Имаме 3 гласни. Три гласни от 7 букви общо. По случайен начин е изтеглено едно картонче. Каква е вероятността върху него да е изписана буква, означаваща гласен звук? Вероятността да се изтегли гласен звук е броят на гласните върху броят на общите. 3/7. Това е отговор А. Следваща задача. Седма задача. През ноември цената на лаптоп била 1049. За Коледа цената му била намалена с 10% от нея, а през януари била увеличена с 20% от новата цена. Цената на лаптопа в лева след двете промени се изчислява с помощта на израза. Значи, имаме цена на лаптоп. Ноември е равно на 1049 лева. Какво пишеше след това Коледа? Коледа е равно на 1049 по 10%. Била намалена с 10%, значи по 0,9. 0,9 е 1 минус 10% от 1. Това е начинът, по който намаляваме процентите на разни неща. Другият начин да се запише е Коледа е равно на 1049 минус 1049 по 0,10. Това е другия вариант. Какво пишеме след това? Януари е увеличена 20% от новата цена. Януари е равно на Коледа, увеличена с 20%. Коледа по 1 плюс 0,2. Или това е равно на Коледа по 1,2. И какво питат задачата? Цената на лаптопа след двете промени се изчислява с помощта на израза. И гледаме
изразите. Първото не е вярно, защото 0,10 трябваше да бъде умножено по 1049. Второто не е вярно, защото то показва само увеличението на 20%, но никъде не се показва намалението. Значи то отпада. Вариантите са В и Г. Как да разберем кое от тях е? Сега, това 0,9 по 1049, това е смятането на коледната цена. Коледната цена умножена по 1,2 прави крайната цена, значи това е верният отговор. Г. Дали има нужда от повече обяснение тук? Ами, те малко са го написали на обратното, за да ви объркат и да се наложи малко да помислите. Не е толкова направено да е очевиден отговор. Отговор Г. Осма задача. Иван имал в касичката си 35 лева, преди да даде на сестра си Мария сумата от хикс лева. След като получила сумата от брат си и изхарчила 5 лева от тях, Мария имала сума равна на останалата сума в касичката на Иван. Сумата, която Иван дал на Мария е... И тук трябва да се разбере това. Значи пишеме си. Осма задача. Иван имал в касичката си 35 лева. Иван, как да го запишем това? Начало. Или имал. Айде имал. Имал е равно на 35 лева. Така. Преди да даде на сестра си Мария сума от хикс лева. Значи, дал е равно на хикс. След като получила сумата от брат си и изхарчила 5 лева от тях, Мария имала сума равна на останалата сума в касичката на Иван. Ето тук е ключът на задачата. Ако това си го запишем правилно, абсолютно лесно ще я решим. Така, Мария получила парите от брат си и изхарчила 5 лева от тях. Значи, какво значи това? Ето ги. Мария получила хикс, изхарчила 5 лева от тях и получила какво? След като получила сумата от брат си, изхарчила 5 лева от тях, Мария имала сума равна на останалата сума в касичката на Иван. Колко останалата сума в касичката на Иван? 35 минус хикс. И питат. Сумата, която Иван дал на Мария е 5 лева, 10 лева, 15 лева или 20 лева. Сега, тук имам чувство, че някъде сбърках. Затова ще почна от началото. Иван е имал 35 лева. Дал е хикс. Мария от хикс изхарчва 5 лева и получава същото количество, което има, е имал Иван. Така, не съм сбъркал. Това е. Хиксовете отиват отляво, числата отдясно. Два пъти хикс, хикса като дойде тук става плюс и става два пъти хикс е равно на 35 плюс 5 е равно на 40. Хикс е равно на 20. Хикс е равно на 20 лева. Това е отговор Г. 20 лева.
Девета задача. Кутия за сладки има форма на куб с обем 1000 квадратни сантиметра. Ръбът на кутията е с дължина, т.е. не квадратни, а кубични сантиметра. Това е задача 9. Обемът е равен на 1000 квадратни кубични сантиметра. Ръбът на кутията е равен на колко? Ами, V е равно на B по B по B е равно на 1000. Значи, кое е това число, което като го умножим по себе си три пъти, прави 1000? И това е 10. 10 на трета е равно на 10 на втора по 10 е равно на 100 по 10. 100 по 10 е равно на 1000. Това е малко задача за досещане. И това е B е равно на 10 сантиметра. И това е отговор В. Следваща задача. Десета задача. Пресичащите се прави А и Б на чертежа не са перпендикулярни. Кое от следните твърдения за мерките на получените ъгли е вярно? Ъгъл 1 плюс ъгъл 3 е 180 градуса. Това не е вярно. Те са връхни. Те са равни, двата ъгъла. Значи това първото не е вярно. 1 плюс 4 е 180. 1 плюс 4 е 180. Това е вярно, защото те са съседни. Но все пак продължаваме, за да видим другите как са. 3 плюс 4. 3 плюс 4 е 90. Това не е вярно. И 2 плюс 3 е 90. Това не е вярно. Значи тук отговорът е Б. 1 плюс 4, понеже са съседни, те са 180 градуса. Правите А и Б се пресичат в точка О, като А и Б са перпендикулярни. Правата А, правата Б, перпендикулярни. По данните от чертежа намерете мярката на най-малки от трите ъгъла алфа, бета и гама. Тук май няма да минем без да си пречертая чертежа, за да си направя някакви обозначения. Това е задача 11. А, Б, имаме С, гама е равно на 5х. Това е бета. Това е алфа равно на 4 пъти х. Това е правата С. И нас не интересува, по данните от чертеж намерете мярката на най-малкият от ъглите. Кой е най-малкият от ъглите? Ами, гама и бета са връхни, те са равни. Значи бета също е равно на 5 пъти х. Значи най-малкият е алфа. И аз трябва да намеря колко е алфа. Алфа плюс бета, тук от тези два ъгъла, ако гледаме, алфа плюс бета е равно на 90. Алфа ми е 4 пъти х. Бета ми е 5 пъти х е равно на 90. 9 пъти х е равно на 90, х е равно на 10. Тоест, алфа е равно на 4 по 10 е равно на 40 градуса. Значи, отговор А, 40 градуса. Отговор А,
40 градуса. Дванадесета задача. Успоредните прави А и Б са пресечени от правата С. По данните от чертежа, мярката на алфа е. Тук имаме едно. Не се вижда много. Алфа плюс 30, 2 пъти алфа. И трябва да разберем колко е алфа. Пак се изисква, може би да не си го чертая, но поне да си го да си напиша някакви сметки. Така, това е задача, коя беше 12 ли или 13? Това е задача 12. Така. Това, което ни трябва е ето този ъгъл тук да намерим колко е, а той, понеже този е, той е съответен на този. И съответните при успоредни прави са равни. Значи този тук е 2 пъти алфа. Това означава, че алфа плюс 30 плюс 2 пъти алфа е равно на 180 градуса. 3 пъти алфа плюс 3 пъти алфа, а 30-ката отива от другата страна и става 3 пъти алфа е равно на 150. Алфа е равно на 50 градуса. Я да видим имаме ли такъв отговор. 50 градуса, това е в подточка. На чертежа AH и BL са съответно височина и ъгловяща на триъгълник ABC, като AH пресича BL в точка P и ъгъл ABL е 15 градуса. Търси се мярката на ъгъла LPH. Така, тази трябва да си я пренапиша, да си я прерисувам и да си я означа някои неща от нея. Добре, де. Не искам така да се случи. Това е 13-та задача. Така, търси се ето този колко е. Този ми е 15. Значи този целия не е. Коя е гоповящата? Това е гоповяща, значи и този е 15. Така, тук имаме триъгълник, който имаме, този целият е 30 градуса, значи този е 60 и това е правоъгълен триъгълник, който има 30 градуса. Това какво ни помага?
И това май не ни помага съвсем. Този е 30 градуса. Е този целият тук е 30 градуса, но в ето този триъгълник, правоъгълен, ето този ще разберем колко е. Той е 90 минус 15. 90 минус 15 е 75 градуса. А пък този е 180 градуса минус 75 градуса. И това прави 105 градуса. Правилни ли са ни разсъжденията? Този ъгъл е 15, този е 90 минус 15, което е 75. Те двата са съседни, значи този е 180 минус 75. Значи, да видим, имаме ли такъв отговор, 105 градуса. Имаме. 105 градуса е ъгъла. Много лесно се намира. Дадени са триъгълник ABC и триъгълник NMP, за които AC е равно на MP. Я да видим сега. AC е равно на NP, BC е равно на MP, ъгъл ACB е равен на ъгъл NPM, ъгъл ACB е равен на ъгъл NPM, равен на 56 градуса. Ако CAB е 47 градуса, то градусната мярка на NMP, NMP е най-вероятно имаме еднакви триъгълници. Само че те така са ни ги показали, че е много трудно да се ориентира човек, гледайки тая схема. Затова ще си я преснимам и ще си начертая някакви обозначения върху нея. Четиринадесета задача. Така. Какво казват те? Те казват, че АЦ е равно на НП. Значи тази е равна на тази. BC е равна на MP. Значи тази е равна на тази. Имаме ъгъл между тях, който е равен. CAB е 47 градуса и те питат NMP. Ето този ъгъл колко градуса е. Тези два триъгълника са еднакви. Имат една страна, имат втора страна и ъгъл между тях. Еднакви са двата триъгълника. Обаче, на коя страна, на този ъгъл, къде съответства в другия триъгълник? Този ъгъл съответства ето тук, което значи, че този е 47 градуса и трябва да намерим този. Ами този е 180 минус 56, минус 47 градуса. 180 минус 56, 10 минус 6 е 4, 7 минус 5 е 2 и 1 си го преписваме. Минус 47 е равно 4 минус 7, 14 минус 7 е 7. 1 минус 4 не може, 11 минус 4 е 7. 77 градуса. Имаме ли такъв отговор? Имаме. Това е
от точка B. На чертежа симетралата S на страната AC на триъгълник ABC пресича отсечката AB в точка Q. Ако AB е 14 см и BC е 4 см, то периметърът на триъгълник QBC е равен на. Така, на чертежа симетралата S, ето това е симетралата, S пресича отсечка AB в точка Q. Това е отсечка AB, пресича в точка Q. Ако AB е 14 см, AB е 14 см и BC е 4 см, то периметърът на триъгълника е равен на. Пак ще си го пречертая или преснимам, защото не ми е достатъчно така. Петнадесета задача. Те какво казват? Така, това е симетрала. Що ме симетрала? Тази е равна на тази. Тук ъгълът е 90 градуса. Така, AB е 14 см, значи това е 14 см. BC е 4 см. И се търси периметърът на триъгълник QBC е колко? За да намерим периметъра, трябва да намерим тези колко са. Тоест трябва да намерим AC. В момента не знаем AC колко е. Какво може да направим, за да намерим AC? Когато не се сещам нещо, аз се връщам обратно към условието на задачата, за да съм сигурен, че нещо не съм изпуснал. В случая не се сещам. Връщам се към условието. На чертежа симетралата на страните AC, симетралата на страната AC пресича AB в точка Q. Ето това тук го пише в условието. Значи отбелязал съм си симетрала, кои са ми равни. Ако AB е 14 см, значи това цялото е 14 см, а BC е 4 см, то периметърът е равен на. Нека да се опитаме по метода на изключването. В случая не се сещам как да го направим, но, може да направим метода на изключването. Да видим кои са изключените възможности. Ако тази цялата е 14, а тази е 4, а периметърът на триъгълник QBC, ето виждате ли, аз как не чета внимателно условието. Не периметъра на целия триъгълник, а периметърът на QBC ни интересува. Тази ще си отбележа с хикс. Тази е 14 минус хикс. Тази
Също е 14 минус х, защото тези два триъгълника са еднакви. 14 минус х. Тези два триъгълника, този и този, са еднакви, защото имат една обща, имат две равни, те са два правоъгълни триъгълника, имат по една равна страна, по една обща, и този ъгъл от 90 градуса, те са еднакви. Това означава, че този, че тази страна е равна на тази. Значи имаме, че тази страна е 14 минус х, тази х, тази е 4. Периметъра на триъгълник QBC е равно на х плюс 14 минус х плюс 4. Обаче това нещо е AB и то е 14. Тоест направо и хиксовете се унищожават и се получава, че 14 плюс 4 е равно на 18. И това е отговорът 18. Продължаваме нататък. 16-та задача. В триъгълник ABC на чертежа, ако оповящите на ъглите BAC и ACB се пресичат в точка O и ъгъл, ето, ако оповящите се пресичат в точка O и ъгъл AOC е 110 градуса. Мярката на ъгъл ABC е... Пак ще си го снимам. Това е 16-та задача. Този се търси колко е. Те са ъгополовящи, тази е 110. Това ще си го кръстим алфа, това ще си го кръстим бета, малкия ъгъл, така го кръщавам. Това също си го кръщавам алфа, това също си го кръщавам бета. Този тук е 70 градуса, защото е 180 минус 110. Значи този е 70 градуса. Този тук си е 110. Този колко е? Този е 180 минус 70 минус алфа. Значи 110 минус алфа е този. 110 минус алфа. Този ще да е 110. 110 минус бета. И сега, мен е важно тук да намеря този ъгъл колко е. То е 180 минус 110 плюс алфа е този ъгъл, т.е. то е този тук ъгъл е 70 плюс алфа.
Да, защото е външен ъгъл на ето този. Ясно. Този тогава ще да е 70 плюс бета. И още не знам на къде върва, но ето този ъгъл тук, а този А1 ли ще го кръстим? А1, а този ще го кръстим С1. Така. А, А1, Б, този триъгълник, ако разгледаме, триъгълник А, А1, Б и този ъгъл колко ще е равен? Този ъгъл бета е равно на 180 градуса минус алфа минус 70 минус бета. А, не, не може. Той, да, той не се казва бета. Този ще окръстиме ъгъл Б. Защото сме го обозначили по друг начин. От тук това е равно на 180 минус, значи на 110 минус алфа минус бета. Това ако гледаме този триъгълник. А ако гледаме този триъгълник, да видим какво ще се случи от там. От триъгълник CC1B. И този ъгъл, ъгъл B е равен на 180 градуса минус минус бета минус 70 минус алфа. Така ли се получава? Да. И това е равно на пак 110. Пак се получи същото. Е равно на 110 минус алфа минус бета. Мисля, че стигаме до нещо. Ако гледаме този триъгълник тук, ако гледаме този триъгълник, така, това го обозначавам по друг начин. Пишеме 110, пишеме ъгъл B, т.е. първо си, продължавам си от това сега, ъгъл B е равен на 110 минус алфа плюс бета. И сега ще видим, че от този триъгълник ние знаем колко е алфа плюс бета. Защото от триъгълник АОС, триъгълник АОС, гледаме и в него алфа плюс бета плюс 110 е равно на 180. И от тук алфа плюс бета ми е равно на 180 минус 110 на 70 градуса. От тук следва, че ъгъл B е равен на 110 минус 70 градуса. И това е равно на 40 градуса. Имаме ли такъв отговор? Имаме такъв отговор. Б 40 градуса. Виждате как? Дори да не знаете точно как да решите една задача, че когато влагате усилия, записвате си, чертаете, смятате, накрая идва нещо, което ви подсказва как се реши, как да се реши задачата. Няма нужда от самото начало да знаете как се решава една задача, за да я решите. Правите стъпките и
Това ще ви помогне да я решите. 17-та задача. За триъгълник ABC на чертежа е дадено, че ъгъл ACB е 90 градуса, ъгъл ABC е 30 градуса и AC е 4 градуса. AH се търси колко е. Това са два правоъгълни триъгълника, т.е. един правоъгълен триъгълник с 30 градуса, но тук и другите триъгълници, които са, на които е разделен, също са правоъгълни с 30 градуса. И това е лесна задача, но трябва просто да си го напишем, за да сме сигурни, че няма да сбъркаме в умуването, ако го умуваме на ум. Затова си приписваме, пречертаваме си триъгълника. Това 17-та задача ли беше? 17-та задача. Така. Дадено ни е всичко. AH равно на колко? Нали това се търсеше? AH равно на колко? От тук какво може да намериме? Ами, AC е половината на AB. Значи AB е 8. А пък от този триъгълник, тук, AH е половината от... Защото всъщност този ъгъл е също 30 градуса и AH е половината от AC. А защо този триъгълник, този ъгъл е 30 градуса? Защото този е 30, от големия триъгълник този е 60, от малкия триъгълник имаме 90, 60, значи този е 30. Това означава, че AH е половината от AC. Даже не ми се наложи да използвам другата информация, която си бях намерил, но намерихме, че AH е равно на 1 втора от 4 е равно на 2. Имаме ли такъв отговор? Имаме в подточка 2. Осемнайста задача. В правоъгъл на координатна система е дадена точка А. По данните от чертежа намерете координатите на точка Б, която е симетрична на точка А относно абсцисната ос. Пречертавам си го. Осемнайста задача. Да намериме координатите на точка Б, която е симетрична относно абсцисната ос. Абсцисната ос е ето това тук отдолу. Тук това, което всъщност се опитва да проверите, дали знаете какво е абсцисна ос. И това е оста Хикс. За да е симетрична точката спрямо абсцисната ос, трябва колкото пъти е тук над оста, толкова да е, толкова, колкото квадратчета да е нагоре, толкова трябва да е надолу нейната симетрична. 1, 2, 3, 4. Значи точка Б е тук. И какви са координатите? Първо са координатите по Х, значи е 3,
Значи точка B е 3, запетайка, минус 4. Има ли такъв отговор? Има. 3, запетайка, минус 4. Това е отговорът. Така, до тук, само да видя какво следва. До тук ще приключи това видео. След това ще има друго видео за останалите задачи.